Поглед към Северна Македония, така убедителна победа на опозиционната ВМРО от ДПМН, която е известна с антибългарската си риторика. Какъв е вашият коментар и очаквате ли отношенията София-Скопие да стигнат точка на замръзване? Питам и в качеството и на външен министър. Значи, те още нямат окончателни официални резултати. Нека да изчакаме да видим и какво правителство ще се формира. Надявам се, както винаги сме се надявали, и те да продължат европейската си перспектива. Ние от своя страна повече отстъпки няма накъде да правим. Общо повече, че позицията, която имаме, тя е общо европейска позиция и на нашите приятели от Северна Македония сигурно им е ясно, че ако не спазят изискванията за приемане на членство в Европейския съюз, няма как да се получи.